Коледата прави всички по-добри. Дори и нашите цени. Възползвайте се от страхотните ни предложения от празничната брошура. Разгледайте всички оферти и в мобилното ни приложение или на Техномаркет.бг. Подарете желания подарък на своето семейство и любим човек. Техномаркет ви пожелава светли празници и щастлива нова година. Уважаеми клиенти, магазини Техномаркет работят за всички, с и без сертификат. Заповядайте!